Телевизия Европа, свободна зона. Оставаме при Андрей Платонов. Оставаме, но вече сме през 2019 година. Обърнете внимание, 2019 година, това са 30 години след 89-та. 31 след 88-та, когато за първи път произведения на Андрей Платонов виждат пълноценно бял свят. Онези поколения жадно поглъщаха подобна литература, защото те я виждаха с очите си за пръв път. За пръв път се потапиха в една все още гореща действителност, чийто алтернативен образ никой не им бе разкрил. Така беше с Анатолий Рибаков, Децата на Арбат. Така беше с Колимските разкази на Варлам Шаламов. Така беше с Василий Гросман, с неговия велик роман «Живот и съдба». Неизбежно така се случи и с Андрей Платонов. Това бяха невероятни прозрения, защото още отваряхме очи и се събуждахме от безумния сън, едновременно подгрявани от идеология и лежащи на вледенената реалност на една разпадаща се система. Три десетилетия по-късно обаче няма нито Съветски съюз, нито социалистическа система. Тази реалност е едно минало в едно особено историческо ускорение, изглеждаща много по-назад във времето, отколкото са просто три десетилетия по-рано. Анахронизъм ли са днес прозренията на Андрей Платонов за днешните поколения? Какво ги интересува младите хора, че е имало комунизъм и че той е изглеждал така? Ами, аз съм категорично убеден, че не са анахронизъм. Не би трябвало да бъдат. Най-малкото не би трябвало, но се надявам и да не са. Що се отнася за това, с което вие започнахте, аз също мисля, че повестта Джана е изключително важна. Вижте, за да разберем добре това, което прави този гениален писател, ние трябва да сме наясно и с това какво се случва в Русия през тези години. Повестта Джан, главният герой е, майка му е тюркменка, баща му е руски войник, учи в Москва, завършва и го изпращат по разпределение след завършването в областния град, където му казват, вижте, някъде по делтата на Амударя има един народ, в който най-различни националности, тюркмени, перси, каракалпаци и така нататък. И този народ ние ви изпращаме, тъй като те живеят в ада, просто да ги вкарате в рай. Той тръгва към своето родно място. Изумително е всичко това, което описва Андрей Платонов. Мизерията е била абсолютно безпросветна. Всъщност знаело се, че тези хора, и когато го пита секретаря на партийния комитет, добре, дете, как се наричат, в смисъл, как им е името, той казал, нямат име, но сами те себе си наричат Джан, което в превод означава душа или добър живот. Но те са били в такава ситуация, че през лятото, през кратките месец-два, когато има работа на полето, стопаните, вместо да гледат през цялата година магарета, които да вадят вода, за да се полива, всъщност наемат този народ Джан. Те ръчно вадят вода и са изключително щастливи, защото им дават на ден по една-две питки хляб или дори, както казва Платонов, ориз. През останалото време те са в пустинята, варят корени от тръстика и се прехранват кой както може. И когато всъщност той отива, остават 20 и няколко човека от този народ, народа Джан. Изумително. Нали си представяте? Това е голямата метафора. Аз си го представям, четейки днес тази повест. Джан, както се превежда добър живот. Това е една уникална ирония. Това е добрия живот на съветските народи или Съветския съюз. Джан, това е умален образ на Съветския съюз. Назар Чагатаев, както се нарича героя, основния, отива изпратен
да отиграе роля, каквато в Библията играе Моисей, да точно преведе така народа в рая. Точно така. Обаче, за разлика от Моисей, то това е също другото ниво на дълбока ирония. За разлика от Моисей, той всъщност го превежда до неговата особена гибел. Маса народ измира, другите се пръскат, нали? В крайна сметка те се връщат оцелели, те се връщат при мизерията. И това е невероятното. Това е такъв цивилизационен код, какъвто днес много трудно млади хора могат да проникнат. Не за друго. Пак казвам, Съветския съюз го няма. Той е отречен, заклеймен, сатанизиран. Руската федерация днес се опитва да играе друг образ, друга реалност. Хората не правят такива връзки. Отделно, че не знам по ваши впечатления, четат ли, не четат ли тези, които са 18, 19, 20 годишни. Знаете ли, аз само ще приключа с темата Андрей Платонов с едно твърдение, което убеден съм в него. Аз съм категоричен, че няма как човек да разбере утопията социализъм без да е чел Андрей Платонов. Най-гениалният, всъщност най-проникновеният познавач на тази утопия е именно Андрей Платонов. По един наистина изумителен начин той разкрива интимните механизми, т.е. разкрива как е било възможно изобщо тази утопия да придобие плът. Да. И да е в състояние 50 години да управлява. Но интересното е друго. Андрей Платонов в същото време неговото писане е изключително човешко. Той е буквално, може да се каже, с християнска топлота той говори за отделния човек. Нещо, което е абсолютно валидно и днес. Той е автор на изключителния афоризъм, че дори за обикновена, неосложнена работа, човек се нуждае от вътрешно щастие. С други думи, действително основният въпрос, който е изправен пред всеки един от нас, е въпросът за смисъла. Въпросът за щастието. Защото от гледна точка на държавата, щастието е нещо абсолютно незначително. То няма абсолютно никакво значение. Но от гледна точка на истинския хуманист, защото аз в крайна сметка твърдя, че той е един от най-великите хуманисти в историята на човечеството, който е съумял да остане такъв при една изключително драматично изкълчена лична съдба. Когато, нали си представяте, когато той буквално е мизерствал, и в същото време да останеш преизпълнен с любов към ближния си, затова се изискват действително изключителни сили. Той е автор и на афоризма «Нашата надежда е закотвена на дъното на морето». Отново, тук може да се мисли във всякакъв план. Но що се отнася вече конкретно на вашия въпрос? Аз абсолютно определено твърдя, че Андрей Платонов трябва да бъде четен, защото човек просветлява, ако щете, гънките и пластовете на своето собствено съществуване. Сега аз бих направил малко необичайни връзки. Нашето поколение чете Платонов, защото ние сме живяли това време. Четем го и познавателно, но и го четем съпреживявайки една реалност, през която сме преминавали. Ние обаче четем Освалд Шпенглер, когато вие също издадохте Залезът на Запада, да. Го четем познавателно, но не сме живяли в неговото време. И може би имаме известни трудности да разберем неговата логика, но тези млади днес, които четат Платонов, много трудно биха го разбрали, защото не са го живяли. А да не говорим, че не биха разбрали, може би, Шпенглер, защото съвсем не са го живяли и логиката му е още по-странна. Но да кажем, взимайки пак ваш роман на Антони Бърджес, това е ваш нов роман, «Очи с слънце», може би това по-близко би им дошло, защото е роман за Шекспир. На първо място искам да изтъкна, че Антони Бърджес е авторът на «Портокал часовников механизъм». Антони Бърджес също е провидец. Романът е писан преди 50 и няколко години, но той става актуален едва днес.
Този роман е известен с това, че гениалната книга е режисирана от гениален режисьор, от Стенли Кюбрик, с главната роля в Малкъм Макдауъл. Изобщо Антони Бърджес е много особена тема. Очи със слънце несравними е велик роман, за който аз мечтаях отдавна да бъде издаден от Изток-Запад. На първо място, защото преводът е изключително невероятно предизвикателство. Аз мога да кажа, че Мариана Мелничка, която преведе тази книга, повече от, може би, от порядъка на 3 години, тя се занимава само и единствено с тази книга. И тя влезе в контакт с най-добрия познавач на Бърджес света, с един румънски професор, на когото наистина ще имам удоволствие да благодаря лично, когато правим представяне в София. Тоест, Антони Бърджес е пък писател, който живее при съвършено други условия, но отново силата на неговите прозрения може да се каже буквално, че е плашеща. И вижте, общия знаменател, той е много особен. Степен и дълбочина на прозренията и едновременно с това една особена, особено днес елитарност. Кръга публика, който не просто би прочел, всеки може да го прочете, но много малко са тези, които биха посегнали, биха прочели и биха разбрали. Като че ли се стеснява интелектуалното пространство, което се докосва, осмисляйки тези книги? Аз се опитвам от няколко години да осмисля това, което се случва, защото то категорично е безпрецедентно. И трябва да ви кажа, че все повече установявам и виждам, че основният проблем днес е проблемът за културата. Говоря за обща култура. Да прочетеш един Платонов, да прочетеш един Бърджес, изискват се изключително много знания. Предварителни. Които ревностно трябва да си трупал години наред. Точно така. За да можеш да проумееш в цялата му дълбочина Антони Бърджес или Андрей Платонов, ти не просто трябва да си копвал от тук, от там и с мрежата да си сърфирал и да си прочел нещо си, а ти трябва действително задълбочено да си се образовал, т.е. образоваността и общата култура за мен стават основния проблем днес, цивилизационен говоря. Защото, за жалост, малко хора в нашата страна си дават сметка, че при положение, че нашите деца не четат, че при положение, че нашите деца са невежи, но отгоре на това и арогантни, като няма нищо по-опасно от човек, който е невеж, няма обща култура, но в същото време си въобразява, че знае много, че може много. Това е изключително опасно. Както още Сократ е казал, не е проблема да не знаеш, проблема е да не знаеш, че не знаеш. Ето такива автори действително изискват невероятно богата обща култура, защото четенето е изключително интелектуално предизвикателство. Слава Богу, в България действително ние имаме хора, които мислят по тези въпроси, които пишат много интересни неща. Пред вас е том втори на професор Сочо Бояджиев. Да. Също част от елитарността, особено високите етажи на мислене и познание. Ето го. Точно така е. Професор Бояджиев действително е изумителен преводач, поет и автор на философски критически студии. Та за това говорим, че да разбереш такива текстове, като тези книги, които са пред вас, действително основното е, че ти трябва да имаш невероятно богата обща култура. И тук сега вече ще направя един завой, който предполагам, че ще озадачи някои наши зрители. Знаете много добре, че през последно време се появиха данни, които са, меко казано, стряскащи. Тези данни касаят образованието на нашите деца. За добро или за зло се наложи тестовата система. Аз по идея мисля, че това е безумно. И то по силата на една много проста логика. Всеки тест има 4 отговора. Статистическата вероятност да оцелиш правилния е 25%. Да, така е. Оказа се и се говори все повече за функционалната неграмотност. Функционално неграмотен е човек, който знае азбуката. Знае, че това е буквата А, Б, Щ, Ю, Я. Но когато прочете едно изречение, той не е в състояние да вникне в смисъла. Просто защото така се случват нещата през последните години, че всички ние, и особено нашите деца, все повече стават пасивно възприемащи. С един смартфон в ръка светът ти е абсолютно достъпен във всяка една своя точка и във всяка една област на знанието. Това, което включихте, е абсолютно показателно.
Представете ли си едни хора, които са достатъчно сръчни да хакнат сайта на Национална агенция на приходите, това какво води след себе? Да посегнат национален финансов суверенитет и те ти влизат. Това е просто безумно. И в този смисъл оказва се, че твърди се, цифрата беше зашеметяваща, едва ли не 50% от българските ученици са функционално неграмотни. Тоест те могат да прочетат, макар и с грешки, едно изречение, но няма абсолютно никакъв шанс да дадат смислен отговор за какво става дума тук. Ако прочитат едно изречение на Андрей Платонов, аз подозирам, че повечето просто ще бъдат абсолютно нокаутирани. Те изобщо няма да си дадат сметка всъщност за какво става дума. Но трябва да си дадем сметка и за нещо друго. И ние от Исток Запад от една-две години наистина се опитваме да видим какво трябва да се направи, за да се случи срещата между детето и текста. Какво? Защото това е чудо. Какво правите? Когато бяха нашите партньори от Китай и бяха в България, на заключителната вечера те зададоха един прост въпрос. И аз ще си позволя да го кажа в ефир. Те ми питаха директно, вижте, вашето правителство не си ли дава сметка, че нация, която не инвестира в образованието и културата, най-вече на своите деца, няма бъдеще. Изключително точно казвам. За нас, наистина, в центъра на всичко стои четенето като събитие. Като събитие, което, като чудо, ако щете. Като събитие, което открива нови хоризонти. И то открива най-вече хоризонта на самопознанието. Но аз съм взел тук нещо, което си позволя да покажа на нашите зрители, за да добият представа каква е драматичната разлика само в рамките на няма и 100 години, от времето, когато Андрей Платонов е творил, и днес, когато високите технологии се намесват все повече в това, книгата да става все по-атрактивна, все по-достъпна, все по-информационна и така нататък. Това е една книжка, която аз буквално не вярвах. Произведена е в Китай. Оказа се, че нашите деца, всъщност, това е, има един вид, че когато излезли и момичето ли спаднало в уши, защото за пръв път видяло крава. Той е виждало динозаври, защото е гледало филмите, но то не е виждало, примерно, ето тук ще кажа, поен дрозд. Когато му каже, какво е това поен дрозд, той не знае. Та тези високи технологии се намесват това, че когато натиснете съответния бутон и това е пълният дрозд, може да чуете и със звук. За какво показвам тази книга? Защото ние всички трябва да си дадем сметка, че днес е действително истинско предизвикателство и издателя, а и обществеността, и родителите да намерят начин да заинтригуват своите деца. Защото аз продължавам да твърдя, четенето е задължително условие за себеоткриването. Но себеоткриването е крайният етап. На първо място, четенето е задължително условие да посегнеш, да разтвориш света. Да, той е достъпен, но във варианта, който социалните медии ни го представят, всъщност тази достъпност води до затъпяване. Не случайно една от нашите книги се казва точно така. Да. Затъпяване, скритата цел на държавното образование. Получава се един абсолютно омагьосан кръг. Колкото повече действително общата култура и нивото на културата пада, толкова повече сме неспособни да проумееме в крайна сметка действително какво се случва около нас и по какъв начин ние трябва или може, на какво може да се надяваме и изобщо какво да правим със собствения си живот. Затова трябва. Наред с тези образци, за които вече говорихме, които са действително свръхелитарни, тук съм абсолютно съгласен. Да, Портокал часовников механизъм е друг тип роман, той е много интересен, той е написан на изключителен сленг руско-английски, но да кажем очи със слънце несравними, ами най-малко ти трябва да си чел Шекспир. Защото все пак под заглавието е любовният живот на Уилям Шекспир. Да. А Уилям Шекспир, както е добре известно, е действително гений, който трябва да бъде четен непрекъснато, за да може да влезеш в неговия свят. Кой е начина? Ами начина е действително ние, родителите, да направим така, че нашите деца да успеят да се докоснат до магията на четенето. Ако успеят да го направят това нещо, те ще променят себе си, а се надявам да променят и този свят, в който живеем. И трябва да го превърнат не просто в инцидентно откритие или развлечение, в система.
Точно книгата така изисква системно отношение и все по-задълбочено четене. Благодаря на Любен Козарев за гостуването му днес в Свободна зона. С това се разделяме, ще се видим и чуем отново утре сутрин.